Sine, majči, sine, ja čekaj malo, gdje je ovo tu kao? Gdje je ovo tu kao? Ja sam taj beležnik, a ti? Beležnik? No, kde ste? Kde ste potrgnala tamo, bebe? Naj si križ? Ja si? Si? Da, tato. Sedi, sedi tuka. Sedi тука много пак имам от тебе. Не ми се смей. Не ми се смей. Добре. Я... Три двойки за един ден. Ева, назад. Как можа, бе? Как можа, бе? Ами, обясне, бе, тате. Обясне, бе, бе. Да, бе, тате. Ти ако имаш обяснение за тия три двойки, аз ти ги опрощавам. Дай да видим сега, какви са тия двойки, бе. Български си. Да, бе, тате, български, български. Па майка ти учителка, бе. Не бе знам, колко е. Ооо, нема да ги имаме тие. Как така си получи тази двойка? Български език, как му? Я кажи тук. Не получи тока да ме изкарала, дъската ме пита. Ти са били първите българи, аз се чуда, чуда. И ти твой казал? Не, на Марика ми се плези и казвам, били са лесбийци. Така? Да. Та Марика, що плаче аз на баща е. А то са били езичници, тати. Ще оправим, добре, да. Прощавам ти тази двойка, ти си прав тука. Еми не знам, но ти ли ще му казваш прав? Втората, как може математика, бе, бе? Па нали сме се налиста, бе, колко време съм загубил по тебе да те учим, да, да смяташ. Да, да, чу си, но ето, бе, факт, какво да правиш? Да. И кай, какво става? Я ми обясни тук, нали имаш ти обяснение, ще имаш, а? А, в учителка там пак мен изхарала на тате. И какво? Е, пита колко е 2 плюс 3, аз си казвам 5. И после път бе, 3 плюс 2. И ти какво е казал? Ако господи, сега ще решаваме ли це баве? Хубаво е казал на тая. Да, бе, тате. Добре, прощавам тия. Абе, мръсти го, как можа пене, бе? Толкова не мога да цвилиш, бе, толкова не мога да мрънкаш там, бе. Не мога, тате, не мога. При две двойки може да пе. Държи му. Браво, бе, сине, ти си прав, бе. И аз на твоето место, аз при две двойки няма да пе. Ма, няма да. Така е направил, тате. Добре, прощавам ти. Те ти бележиха и се подготвяш за утре, че се обадим да те изпитам. Добре, бе, тате, аз... Мари му стаята, бързо. Оставиш, бързо. Айде.